Всеизвестните женски салати или защо не сваляме от това да консумираме салата всеки ден. Все още не мога да повярвам, че има жени, които си мислят, че това да ядеш зеленяши е по-ниско калорично от това да си вземеш едно нормално хранене, но мисля, че това се дължи на факта, че хората не са наясно всъщност колко калорични са млечните продукти, както и всички добавки към тях. Затова се обръщам към вас, за да ви кажа, че ако искате да отслабнете, не е нужно да консумирате само салати. И ако трябва да бъда на 100% честна с вас, зеленчуците почти не присъстват в моето меню, чисто и просто защото се наяждам от качествена храна и наистина не ми остава място за зелени зеленчуци или каквито и да е, тъй като те са богати на фибри, обемни храни са и те държат доста време сит. В случая аз не искам да се тъпча и избягвам да консумирам обемни зелени храни. Но каква е истината в салатите и защо те не са толкова полезни, колкото си мислим, когато целим да отслабнем? В повечето случаи, ако някоя жена прибягва до салата, това най-често се дължи на факта, че тя цял ден е гладувала. Не е консумирала нищо. Под нищо имам предвид, че е изяла примерно тези два мъфина, които са 1000 калории, спила една чаша сок или чай с захар и е чакала така бурно вечерта, за да може да дойде да си направи една салата. До тук добре. Айсберга е 10, 15, 20 калории, според зависи колко айсберг си сложите. Доматите са нискокалорични, имат ниско съдържание също на въглехидрат, не са от най-нискокалоричните. Да кажем, че зелените зеленчуци са най-добре от към метод за сваляне на килограми, защото имат най-ниско съдържание на калории. Но направи си така една салата и след това се почват. Едни майонези, примерно, за сос Цезар. Тук в тази майонеза, в 2 лъжици майонеза има 280 калории. Знаете ли в какво има 280 калории? В пилешко и ориз. Може би има малко повече, зависи от обема на ориза, който искате да си хапнете, но в повечето случаи пилешкото е доста по-ниско калорично и доста по-обемно от 2 лъжици майонеза. В същото време се слага 2 лъжици майонеза, слага се 2 супени лъжици зехтин, което пак са супер много мазнини. Слагат се варени яйца, което от една страна е добре, от друга, ако сложим 5 жълтъка вътре, не е много добре, защото това са 20 грама мазнини само от жълтъци. И се слагат всякакви допълнителни екстри, като сирена, орехи, ядки и така нататък, или маслини. Жените много обичат маслини. Когато се направят салата за 1000 калории и тя не е богата на протеин, а единствено на мазнини или мазнините със сигурност си вземат повечето място, отколкото протеина, вие буквално ще сте гладни след около час и половина-2. И какво ще стане? Пак ще стигнете до това да консумирате боклуци. Така че спрете да си тъпчете с салати, защото салатите са полезни за нашия организъм, но те не са начин да отслабнем. Те са просто едно помощно средство, ако знаем как да го използваме. И прибегнете към това да се храните по-качествено и по-правилно. Като, например, имплементирате протеини, въглехидрати, зеленчуци от време на време и мазнини във всяко едно от вашите хранения и ги разпределите на 3, а не закусвате един Starbucks, един протеинов бар, който е изключително преработен, има полиоли вътре, супер много ви подува, създава ви газове даже и вечерта да се нахраните с една супер калорична салата. Сменете си менюто, преди да се чуете коя диета по-напред да направите и коя тренировка на инфлуенсър, защото ще видите, че резултатите идват, просто трябва търпение и малко знания.